Стига, разбира се, нали, така, да ти подейства завладяващо, макар че имаше един такъв случай, когато правихме филма "Дърво без корен". Филма започва с това, че аз плача на гроба на Гатио Сребров, така беше името на героя, иначе Никола Дедов играеше тази роля. И свиря на една гайда. И трябва да плача. Добре, обаче, като отидем на снимките, това може да се постигне с концентрация и така нататък. Нали? Като мислиш за други неща или повярваш на ситуацията, може да се разплачеш, не е трудно. Обаче, в хода на гробищата гледам един некролог, на който пише следното. В града на мъртвите е тихо. Спи спокойно, вечният си сън ти, Михо. И отдолу пише починал Михаил, не знам си кой си. И готово, всичко слагат камерата, Христов, айде, вика, тишина на тора, да се съоточи. Аз само гледам, той вика, като е Михо, къде ли се той? Какви ли се само тези роднини? Той сигурно иска да се надигне от гроба, той му вика, спи спокойно, Михо. Тихо. И така. Виж сега, преди книгата, искам да ти разкажа още нещо, много кратко е. Значи, гледай сега, в едно царство, един цар имал, бедно царство, много, като нашето, имал една дъщеря за женене. И царят казал, че чака кандидат и, нали, който се представи най-добре, него ще вземе. Явил се първия, нали, сега царска дъщеря обаче гледала тайно. Кой как се представя. Явил се първия, казал, ти какво може да направиш? Той казва, аз царю честити, мога да бръкне се в джоба си и кеш да извада $12 милиарда и да платя на царството борче. Бре, казал царя, хубаво. Дошъл ред на втория. Ти казал, какво може да направиш? Аз ли? Аз мога да изключа мигновенно и 6 блока на атомна централа на Козлодуй и да пусна нови 12 без никой да не разбере. Бре, казал царя, това не е уж. Явил се третия. Третия така приличал на нас, разбираш ли? Бил такъв висок, строен. Красив. Така, като тебе обаче. И като тебе. Не, като тебе. Интелигентен, езиците му езици, това да го питаш как е тук на патагонски, знаеш всичко. Той му казал, ти какво правиш, бе, момче, какво може да правиш? Казал царя, аз как мога да свиря, шоу да правя, мога да свиря на виола. На виола ли? Бре, рекал царя, какво може да свири? Той казал, мога да свиря партийно Бах, например. Я да видим как на това. Изсвири му всичко. Той рекал, ашкал съм на такова момче. Такова не бех виждал. И отишли си те, появила се царска дъщеря, рекал, дъщери, какво ще правим? Кой ти хареса най-много? Те казва, тате, най-ми хареса третия. Така ми тогава, дай да го викаме да правим сватба, нали? Така, не, има едно условие. Ще го взема, ако стане виртуоз в свирането като Георги Милчев Гочи. Няма да ме вземат. Но това са приказки. Да, приказки, да, истината е друга. Преди това, искам да ти подаря тези две наши плочи. Това са плочите, които така не могат да се намерят, но понеже каза, че нали, с тях, дето има една дума, да не казвам, сега е раснал си, но си ги слушал, харесва ли си? Наистина много. Аз мога да ти кажа кое ви беше първото участие, мога да ви кажа къде. Просто бях голям фен, много голям и продължавам да съм. Ето, това са уникални, няма ги тези плочи, не можеш да ги намериш. И понеже разказваш много хубаво вицове, харесват ми, трябва малко някой да ги поочистиш, обаче. Ето, подарявам ти една книга, тя ми е подарена на мен, не можах да я намеря. Това е на професор Славов. Казва се "Златната решетка". Вътре има вицове доксан докус. Да, мога ти кажа един кратък, ама айде. Да го кажем? Да, кажи го. Да. Вижте, защо с нас не искат да търгуват? Подписват договор един български бизнесмен и един евреин. Всичко чудесно, идеално работа и казали, дай се да отидем да го полеем това. Влезли в един скъп луксозен ресторант, ама там наистина всичко луксозно. Сервират в китайски порцелан, приборите сребърни. Поръчали те, докато келнерът донесе поръчката, евреина, свил една сребърна лъжица и си сложил в джоба. И нашия страшно се ядосва, че го преварил. Евреина обаче какво да се прави, мълчи си, но решил да му върне с хитрост.
правили каквото, яли, пили и се веселили, дошъл сервитьора да плаща, той казал, абе преди да му платим, дай да му направим един фокус на този човек, така за развлечение. И еврея казал, ми добре. Взел нашия една лъжица сребърна и казал, фокус, мокус, препаратус и се скрил в джоба. И му казал, аз бръкни в джоба на евреина. Посещение в Лувъра. В Лувъра са тогавашния златната решетка, говорим Брежнев, кой беше Рейган и Тодор Живков. И решили тест за интелигентност, показват на Рейган една маса и казват каква е тая маса. И той казва, как това е маса стил Луи 14 от тази епоха ренесансовата, еди си кой майстор, френски е изработена. Показали на Брежнев една картина и казва, каква е тая картина? Така, това е Гоген, таитянки са къпат. Показали на Тодор Живков и казва, това какво е това? Той казва, това ли? Това е испански селени реде фастъци. Моля ви се, това е венецианско огледало. Много ви се моля. Обаче има един друг много къс за доктори. Да. Той отива един и казва, извинявай много да познаеш някакъв добър диагностик. Нещо не съм добре, не мога да има такива диагнози. Той казва, знам един, ще отидеш при Петров, той е страхотен лекар. Така ли, какво? Ами казва, той лекува 6 месеца един японец с жълтеница, докато разбере, че е японец. Благодаря ти, Евгений. Би ли го прочел? Написах ти нещо, което аз много трудно спазвам, но е важно за професията. Ако искаш да не бъдеш критикуван, бъди и на сън самокритичен. Уважаеми зрители, на гости беше един голям български актьор, на който аз съм голям фен, Павел Попандов!